Земля, как у меня, чьи, как у тебя.
Много зарезваме. Днес случайно сме отново заедно. Всички ние много ви харесваме и ви обичаме. Благодарим за вашите изпълнения. Получавате грамота за чудесните ви изпълнения, песни и музика. Получавате и цветя от ръководството на читалище Видина и от господин кмета, господин Тодор Попов. Благодарим от сърце.